Уважаеми съграждани, на 25 октомври изберете номер 21 в интегралната бюлетина и гласувайте за професор Пламен Лекоступ за кмет на община Велико Търново. В листата за общински съветници на Патриотите ВМРО отбележете вашата преференция за предпочитан кандидат. Ето как може да го направите. За да гласувате за професор Пламен Лекоступ за кмет на община Велико Търново, отбележете с хикс квадратчето с номер 21 в бюлетината за избор на кмет. За да гласувате с преференция за общински съветник от листата на Патриотите ВМРО, отбележете с хикс квадратчето с номер 21 в бюлетината за избор на общински съветници и с хикс кръгчето вдясно с номера на предпочитания от вас кандидат.